Здравейте, приятели! Днеска е ден на семейството, на българското семейство. Желавам ви да бъдете здрави, да бъдете щастливи и ще работим за любов към семейството. Естествено с някакви пожелания, каквито желаете вие да си сложите. Ето, започваме след малко. Пригответе се материали. Аз ще отворя още един телефон, да видя какво виждате. Виждате ли, не виждате ли? Така, отварям си другия телефон. И така. Значи днеска 21 градуса. Фейсбук е гона. И лайф е гона. Да, виждате много добре. Значи днеска 21 градуса. Слагам го тук. Пред мене. Запишете си ден на семейството. Така. Започваме с активация. Знаете, по неврографика. Първо тема се пише 1-0. Семейство. Нещо се изключи. Я да видим какво стана. Да. Екрана се изключи. И активация. Стигнахме до там. Взимаме си нашето уредче и си пишем, да кажем, желания или нещо такова за сплотяване, благодарност, благородство, благо, разбирателство,